още когато беше само идея, се свързахме с един от фондовете, кандидатствахме и бяхме избрани измежду 400 стартъпа. Ние бяхме един от 14-те, който беше финансиран. И всъщност това даде началото, това ни даде някаква сигурност, всеки от нас да остави предишната си работа и да се втурне в този проект. Уникалното нещо за CoKitchen е това, че всъщност проекта събира в себе си 4-5 разнообразни неща, които в различен формат са правени, но ние решихме да ги съчетаем в едно. Един от компонентите е професионална кухня, която събира различни хора, независимо дали те са професионалисти или не. Такива места съществуват, но обикновено на принципа на това да отидеш, да си понемеш, носейки си нещата, след което си взимаш нещата, почистваш и си тръгваш. Ние решихме, че това нещо не е добре работещо за това, защото хората се чувстват много добре, когато знаят, че има кой да им помогне с нещо малко. Тоест при нас изключително силно е застъпен социалния елемент. Не можеш да си наемеш мястото и да дойдеш да правиш нещо, но можеш да дойдеш и да го правиш с други хора. Другото нещо, което изключително много се развива в последните години, са именно офисните доставки. Тъй като проблема с добрата храна го има и извън България, големите компании се опитват да осигурят добри варианти, лесни варианти за обяди в случая, обяди и закуски понякога на своите екипи. Ние успяхме да направим това нещо изключително лесно. Самата ни платформа е така изградена, че работодателя да може да контролира това нещо, ако реши, но в същото време, ако не иска да се занимава, просто да даде полето на своя офис и ние да поемем изцяло грижата за храната в този офис. Третото нещо, с което много не ни се занимаваше, се оказаха самите логистични доставки, но за съжаление се оказа, че един от генералните проблеми е това, че почти всички компании, малките компании, поради липса на собствен капацитет, използват външни изпълнители и това води до едно естествено смъкване на качеството. Отделно води и до едно голямо ощетяване на компаниите, тъй като комисионните са стигащи до четвърт от продукта много често, цената му. И вече третата част са обученията, които са в един малко по-нестандартен вариант. Тоест ние не сме център, в който да дойдеш и да се включиш в един курс, въпреки че правим и такива неща. Тук можеш да дойдеш, да те прикрепим към един човек, който вече може да прави нещата и ти да се учиш директно в самата кухня. Гост-готвачите ни готвят с тези продукти, с които те биха сготвили за семействата си. Започнах да идвам на различни презентации, беше ми интересно. Впоследствие, след като започнах да занимавам с собствен бизнес, срещнахме се с Яна, поговорихме си час-два. Доста сходни неща открихме в мисленията ни и решихме да работим. Бъдейки така един покрив за различни гост-готвачи, ние всъщност създаваме едно меню, което не е традиционно за всеки ресторант. То е много по-интересно като тематика, защото включва разнообразна храна. Много приятна обстановка, дружелюбна, както от страна на персонала, така и от страна на гостите на CoKitchen, което и аз до известна степен го целя в моя бизнес. Не до известна, на 100% го целя. И лесно се работи.